Хайде, Ачо, чакам да видя. Уважаеми младоженци, днес вие поканихте най-близките си хора и приятели, за да обявите пред тях желанието си да създадете свое семейство и да отпразнувате заедно най-щастливия си ден. С радост приветстваме вашето решение да създадете свое семейство. Съгласно Семейния кодекс на Република България, отношенията в семейството се изграждат на основата на взаимно уважение, разбирателство и вярност. Всеки от съпрузите е длъжен, съобразно своите възможности, да осигурява благополучието на семейството, да се грижи за отглеждането и възпитанието на децата. Знаейки всичко това, вие, Пепа Цветанова Рангелова, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Ангел Тодоров Василев? Да. А вие, Ангел Тодоров Василев, приемате ли за своя съпруга Пепа Цветанова Рангелова? Да. Кумовете Биляна и Станислав Стоянови, убедени ли сте, че Пепа и Ангел се познават достатъчно добре и по своя воля сключват граждански брак? Да. Да. Пръстенът е знак на съюза, който се сключва между вас. Отпечатък за честност, за вярност и преданост на мъжа към жената и на жената към мъжа. Пръстенът е образ на прегръдката, която ви съединява, и на слънцето, което ви дарява с лъчите си. Линията на пръстена няма край, както не бива да има край и вашият стремеж един към друг. И повтаряйте след мен. Аз, Ангел, вземам теб, Пепа, за съпруга. Пепа за съпруга. И ти обещавам. Да ти бъда верен. Да те обичам и почитам. В здраве и в болест. В богатство и в бедност. В добри и трудни дни. Поставете. Аз, Пепа, вземам теб, Ангел, за съпруг. И ти обещавам. Да ти бъда вярна. Да те обичам и почитам. В здраве и в болест. В богатство и в бедност. В добри и трудни дни. Благославям ви да създадете здраво и хубаво семейство, с любов да отглеждате и възпитавате децата си. Благославям ви да вдъхнете доброта и нежност на чувствата си, полет и мъдрост на мислите си. Благославям ви да постигнете единство на възгледи и стремежи, които да ви съпътстват до сребърни и златни годишнини. Моля младоженците и кумовете да разпишат акта за граждански брак.
закона и обичая и от името на кмета на община Ботевград обявявам брака ви за сключен. Може да целунете булката. Уважаеми младоженци, от днес вие създавате свое семейство. Както цветята не могат без светлина и слънце, така и хората не могат без топлина и обич. По-лесно срещат незгодите двама. По-силна е радостта, когато свети в дом пълен с добри думи и дела, с топли човешки сърца. Живейте в обич и сговор. Бъдете си необходими дори в житейските прости неща. Дълъг и стръмен ще бъде пътят, който ви предстои. Животът ще ви предложи не само сладости, но и горчилки. Не само веселие, но и тъга. Дръжте се ръка за ръка. Споделяйте болки, грижи, страхове и тревоги. Помагайте си и вие ще постигнете всичко, за което мечтаете. Човек е призван да почита родителите си, за това, че са ви отгледали и възпитали и днес ви благославят за щастлив семейен живот. Отдайте им дължимата синовна почит и уважение. Приемете нашите пожелания за здраве, за дълъг и щастлив семейен живот. Нека очите ви гледат в една посока, а ръцете ви да милват здрави и умни деца. Бъдете щастливи! По стара българска традиция, съпругата е тази, която е призвана да поддържа огъня в семейното огнище, да бъде пазителка на духовните и материалните ценности в семейството. Ето защо връчвам на вас, госпожо Василева, първият семейен документ. Пазете го като свята реликва, защото той е благословът на нашата държава за вашия общ път през годините. А вие бъдете стожер и опора на тази, която ви е дарила с доверие и обич. Уважаеми родители, честита ви снаха! Тя идва във вашето семейство с най-добри чувства и с полъха на своята младост. Приемете я като своя дъщеря. А на вас, честит зет, приемете го като свой син. Уважаеми родители, приемете с топлина и обич младото семейство. Предайте им с мъдростта на годините и вашия богат житейски опит. И вие, уважаеми кумове, както в днешния ден, така и по-нататък бъдете близо и в подкрепа на младото семейство. По традиция в този ден се вдига първата семейна наздравица и нека като изкрящото вино да изкри винаги пламъка на семейното ви огнище. На здраве и за много години! И виното винаги е горчиво в този ден. Още веднъж приемете нашите пожелания за здраве и дълъг и щастлив семейен живот, а на всички сватбари весел празник!